ето. Тръгнахме вече. С основания счупената кола. От место происшествието. Не сме умряли. Христополис, как се казва. Бъдната кола. Тегли ми не е, аз съм отгоре на камиона. Това се... И тук се изръбих при удара. Нещо тук се отдари. Може да имам натъртване някакво. И всякъде ще не остават на кавала, не знам. Патката беше обаче на магистралата. Всичко пръснато в колата. Да почиваме, басти почивката. Значи след като баща. Таблото много хубаво пръсна. След като баща ми катастрофира до 73-та година. И той само ме караше, аз ставам шофьор професионален. И аз затова не се имахме с него, защото аз отказвах да шофирам. Защото народа, вие се избихте хора по пътищата. Абе, те гробищата почнаха да никнат по край пътя. След време гробищата за карачите големи, за автомобилисти ще бъдат по край пътищата. Вие сте си за там, разбирате ли? Ти умираш на пътя и там ти гроба отстрани и там ще идва да те посещат роднините, ти носят кексове и лайна и кучета ти дадат кексовете. И попа ще дойде, той там да те зарови до магистралата, там на пътя да се мре. Аз обиколих толкова много пътища на автостоп, катастрофирах един път на стоп. И вече не ми се обикаля заради това, защото то само убийци на пътя. Ай, напил са. Пияни. Ама то надрусано, бе. Той са напил и са надрусан. Поне електрификацията на колата работи. И така отиваме на кавала. Това е 15 по кая този часовник. Телефона при удара не съм го счупил ме. Това е 16. Абе, то часовник трябваше да се блъснем на колата да се оправи точно. И да покаже разход от 4.3. След като Сашо я ремонтира, покажеше 4.4 от 4.8. Значи, някои работи да не се оправят вече като се блъснем. Примерно майка ми да се съгласи да ни даде апартамента, аз си гледам и теби толкова и живо и здраво след тази катастрофа. И не знам какво стане. Ко брат Пулев казва, продължаваме напред.
аз така го подкрепям. И той да ме подкрепи, ако гледа този клип. Продължаваме да живеем. Ще умрем, ясно, ама за сега ще живеем. Тия сладки ще се разтопили. Тия Аериан Балкан и това е. Айде да не става много голям клип, а просто снимам.